В смисъл всичко започне така леко на шега. Нека започнем с най-важното, именно протекцията. Тискаш, но може и да дърпаш, да буташ. Аз и Васко. Васко се лега и така отзади. Ей, сладур! Ей, сладур! Не може да държиш кормилото. Хайде, Васе, давай! Хайде! Хайде! Гай! Стига да има желание, с много труд се постига всичко. Природата е много красива, особено Стара планина. И скоро очакваме състезание в Казълна. Веднъж се ударих главата, но аз не бях почнал да тренирам. На 2 пъти после всичко стане. Нещата са много хубави от моя гледна точка. Не бях много във форма и там съм сравнително слаб. Но така аз ли нещо не ми достига физически или какво, но... Шосеен състезател и сега шорт-бейс ни даваха колета за хиксти. Разликата е коренно различна. Международни такива с категория на шосе. Но има доста равностойни момчета. Но аз ще ги победя.